Здравейте хора, днес сме в мафията, ще направим едно ревю, защото мисля тук да започвам да игра, както и преди играх тук. И да, тук, ако искате да си закупите ранг, посетете LARP SMS, искате да сте част от екипа ни, LARP кандидатури, ако искаш да играеш 1 за 1, LARP 1 за 1, support Skype UTF fan. Значи, като влотните, тук са, тук ви дава фри префикс, което има убиец, дилър, наркоман, мафиот, герой и сваляч. Аз не съм вотнал, защото не искам префикс, не ми трябва. Тъй, сега да започнем на ларповете. Няма да покажам всички ларпове, защото ще покажа само най-важните. Значи LARP PP е най-важното. За команда напишете спам. Значи, ето LARP PP-то. Сигурно сте го виждали от мегата. LARP LARP в едно, дайте да видим. То нищо е. LARP SMS. Значи, мега ранг команда NVC, нали, Feed Hell P1 бонус мега, нали, Kids бонус и мега, Set Homes 6, цена 6 ля, цена 24 ля, цена 12 ля, нали, вие си ги видите, няма смисъл да ви ги казвам, като си влезнете и си ги видите, които се интересува. LARP став няма смисъл. Къде да отим? LARP Event, което е също много важно. Това е LARP-а, на мен ма кефи много. Някакво такова чилнато, да си ходим, нали, тук да си вземаме награди. Такива LARP евентове ма кефят. Да, айме да отим. Да, нищо особено, е както всичките LARP-а. Отим шоп. Ето. Той ли е? Ага, това е. Той продава всички пошанки. Май. Да. Другите са трейд, така нататък. Тях няма смисъл. Да, тук ще снимам. Ще се клипа. Отивам да си правя хоум. Дано някой, нали, да иска с мене. Да.